Помолих и няколко колеги инфлуенсъри да кажат своите прогнози. Ето част от тях. Левски или ЦСКА ще спечели? Само Левски! Куля Веласкес. Левски ще вкара 3 гола. Победа за Левски с 3-0. Чурбаче, знаеш какво ще стане в неделя, бе? Какво ще стане? Ще стане това, че ще ви оттепаме и на терена, и на трибуните, па ако на футбол не ви биеме, после на бой ще ви биеме, 100% сес. Да, бе, ще биеш център. Ще биеме центъра друг път, ще се случи точно същото нещо, каквото се случи предния път, пак ще ви оттупаме от всекъде, разбираш ли? Говори си с мене, когато трябва и се научи да разбираш от футбол. Неделя Левски бие ЦСКА Лешпер. Моята прогноза за матча е 1-0 за Левски. Гол твърдо. Категорично тук смятам, че едните ще вкарат, другите също. Победа за ЦСКА. 2-1 за червените. В момента сме на полувреме с Сарда, водим 2-0 и си мисля, че така ще свърши дербито, така че 2-0 за ЦСКА срещу Левски. Ако загубим ще ЦСКА, вече наистина нещата ще изглеждат доста зле за Левски. Моята прогноза е 0-1 за Левски с гол на Евертън Бала.